geliyor. Aman herkes ona bakıyor. Bakın kim geliyor. Baba paşa geliyor. Bakın kim geliyor. Of of, herkes ona bakıyor. Bütün düşmanlar kudurdu. Herkes bize onu sordu. Çatır çatır çatlatıyor. Parası çok, derdi hiç yok. Bütün düşmanlar kudurdu. Herkes bize onu sordu. Çatır çatır çatlatıyor. Parası çok, derdi hiç yok. Bakın kim geliyor. Efe efe geliyor. Bakın kim geliyor. Herkes ona bakıyor. Bütün düşmanlar kudurdu. Herkes bize onu sordu. Çatır çatır çatlatıyor. Parası çok, derdi hiç yok. Bütün düşmanlar kudurdu. Herkes bize onu sordu. Çatır çatır çatlatıyor. Parası çok, derdi hiç yok. Bakın kim geliyor. Baba paşa geliyor. Bakın kim geliyor. Of of, herkes ona bakıyor. Bakın kim geliyor. Baba paşa geliyor. Bakın kim geliyor. Aman herkes ona bakıyor. Mama, stop.
komşular, anasında babasında neler var. Bizim kız anamız oynuyor, bütün mahalleye yakıyor. Gelin de bakın komşular, anasında babasında neler var. Bizim kız anamız oynuyor, bütün mahalleye yakıyor. Много специално и за всички гости, и за всички играещи на дансинга. Какво направи с мен? Опа, сега да поговорим на Ди-ди-ди!
grupa.
само за виновника на това събитие, много специално и за всички играчи на дансинга, Алешката. Я са кукле!
Тук е една. И. А да продължаваме много специално диджей за малкия рожденник. Специално за моята прекрасна, страхотна братовчетка, за най-красивата, за най-мощната фамилия, много специална! Айде ме, диджи, Ники! Силна фамилия! Мощна фамилия!
Io sei che sa ogni brughina bella sarine che vena ogni bro o giochiri tu vedi che la pena sarine che lena o sa sorghi la bella aman aman sarine che lena amalera della o sa so ogni bro tu vedi che la pena. Продължаваме много специално за малкия виновник, за малкия рожденик, много специално за малкия Сашко, Чокиеша диджей. Kill him again.
победа, а Дим Съвета пристигат 5 точки и те поздравлява всички гости, които го уважиха и дойдоха на това събитие. И само Акер Ожедик, много специално от музикалната програма на DJ Мута. Имаме всички патрони. Любете се специално за всички играчи на дансинга, за малкия рожденик, за всички гости, оркестър Козари Хабиби. Yeah.
И така продължаваме следващите музикални подари, много оригинално, запечатано с бъдерал, с френски акцент от DJ Муто, много специално за всички граждани на дан сега, Роман Халансу. Thank you.
И така продължаваме много специално конкуренция за всички играчи на дансинга. И за малкия виновник, за малкия принц, за малкия рожденник, много специално. Хайде ви, диджей. Станите хитове на DJ Муто и Роман Хаваса вам за 2018 година DJ. И за всички граждани на дансинга. Продължаваме за налито,
за най-добрата ученичка в квартал Дивия Запад. Айде! Продължаваме много специално за всички играещи на дансинга, за малкия виновник, за малкия рожденик, много специално от музикалната програма на DJ Муто, както Глоу Кенди Кафиарта от права промоция, така време аз една промоция специално за DJ Муто, за най-готения! Айде! Йеса, йеса! Йеса, йеса! Атака! О, е! Ти са вас! Се!
Ne si